Съдия Бойка Табакова има над 18 години юридически стаж. Била е съдия в районен съд Нова Загора, съдия в административен съд Стара Загора. От 2007 до 2014 година е заместник-председател на административния съд. В изслушването си пред Висшия съдебен съвет, съдия Табакова заяви, че се наблюдава трайна тенденция за увеличаване на новообразуваните дела, без това да се отрази на срочността и качеството на постановените актове. Основните задачи, които си поставя, са решаването на делата в законно установените срокове, качествено и своевременно съдебно-административно обслужване на гражданите, осигуряване на равни възможности за изява и развитие на отделните магистрати и съдебни служители, законосъобразно и ефективно разходване на финансовите средства. Другия кандидат за председател на административния съд в Стара Загора, Тоньо Тонев, получи 5 гласа за, 8 против и 10 въздържал се. Към момента той е председател на окръжния съд в Стара Загора, но мандата му изтича. На 16 октомври е изслушването на кандидатите за председател на окръжния съд. Росен Чиликов, председател на районен съд, Димитър Христов, заместник-председател на окръжния съд и съдия Красимир Йорданов.